ще отидат на Марс. И то да го направят от първия път. Истински случай. Той е там сега този път. Да. Започват да го правят. Започват да правят програмата, обаче им спират финансирането. Им казват, не могат. И им дават финансиране, което е 1/3 от бюджета на филма Гравитация. Те им дават 1/3 от парите, с които ние, американци, са направили филма, 1/3 от тези пари, за да отидат спътник на Марс. Като изчислили долу-горе колко гориво ще им е необходимо, нали? Да. Разбрали, че с горивото, което те имат, могат да отидат до Бангладеш. От Индия до Бангладеш, това е съседната държава. Да. Това нещо могат да направят. Да. Нищо повече. Обаче тия казват, че го направим, бе. Ще измислим начин и ще го направим. Започват да мислят с толкова с гориво, дето е до Бангладеш, как да отидат до Марс. Тък му измислят и им спират финансирането. Казват, тези пари, дето ви ги дадохме, са много, намаляваме ги още. Чакай, те преди до никъде не стигаха, а сега, не. И тия решават да направят спътника от отпадъци. От буклуци, бе. Започват да правят спътника. В момента този спътник обикаля там, нали, с много малко пари. От първия път изстрелян, китайците 10 пъти не можаха да... На 10-ти път тяхния сателит започна да обикаля това. От първия път само с желание, воля и мотивация. Те успеят да го направят. Индия, дет ние ги смятаме за... нали? Да. Тогава какво ни пречи на всички останали да постигаме такива резултати? Нищо. Гледайте го този филм, аз го казвам и на зрителите. Мисия Мангала.